ще ви покажа един известен трик, който е наречен кошмарът на всеки покер играч. А то е защото всеки покер играч е имал кошмар от едно нещо. А то е, че при всяка игра, която играли с приятели, се падали винаги едни аса, които проваляли цялата игра. А сега ще ви покажа за какво става въпрос. Значи те си играли, но това била някаква тяхна си игра, нали, не било точно покер, в която гласяло, че трябва да се слагат по 3 карти отдолу и по една върху всяка купчинка. Не се знае точно целта на играта, защото играта е много стара, но това било основното правило. Ето по този начин. И винаги когато те свършвали игра и трябвало да се покаже последните карти на играчите, винаги се оказало така, че се падали аса. Си разпитате как се прави този трик ли? Много просто. Сега ще ви обясня. Най-важното е да си измислите някаква ваша си история, може да не е точно за покер, но някаква ваша си история. Слагате 4 аса, си ги слагате наотгоре на тестето и си цепите на 4. След което му казвате, че трябва задължително, когато и да ви е историята, трябва 3 карти отдолу или повече, няма значение. Всъщност то по-точно има значение, но значението е тук, че трябва да сложи по една карта отгоре. Нали, това е най-важното. 3 долу, една горе. Мога да кажете 3 за късмет, нещо такова. И вече имаме 3 карти, които са над нашите аса. След като ги раздадеме на по другите купчинки, остават асата. И след като стигне, нали, до разставането на карти, раздавате асата, тук остава последното асо и всички аса се нареждат. Но трика да ви е харесал, това беше трика кошмар на всеки покер играч. Това е за сега от The Once Magician. Too much light in this window, don't wake me up. Only coffee, no sugar inside my cup. If I wake